Познаеш 4 въпроса, може да ти... Чакай, познаеш 4... Заеби. Кът. Ако отговориш на тези 5 въпроса, си бог на географията. Така, сега той започна на Ники Кънчев, Стани богато. Кой е най-населеният остров в света? Най-населеният остров в света. Да, с най-голямо население. Австралия не го броим за остров, нали? Ами, броим го, да. Броим го, но няма да е той. Но не е то. Добре, ще ти подскажа, ако искаш, или всъщност, ако искаш да пробвай първо. Значи, според мен ще е в Индонезия някой от островите. Да. Ама Борни. Не. Как бяха другите, сега не мога да сетя. Най-населеният остров е с Ж. Или ДЖ, едно от вид. Да. С 4 букви. Или с 5, ако са брои, че е Д и Ж. Брат. Има 152 милиона човека, които живеят на този остров. Дъжа. Да. 5,5 пъти повече хора, отколкото живеят на острова континент Австралия. Брат, не мога да сетя за името наистина. Казва се Жава. Жава, добре. Жава, Няма да Индонезия. сетя сигурност. Добре, Така че ама... не съм бог на география. Ама ти много се доближи, да разбрал, че е в Индонезия. Най-малкото. Добре. Мога да станеш крал. Добре. Не, император. Познаеш 4 въпроса, може да ти... Чакай, познаеш 4... Заеби. Кът. Добре. Кои 2 държави имат розово във флага си? Едната е Бутан. Мисля, че. Не съм ми писал Бутан, няма видим дали е така, защото може... Не, Бутан няма розово. Бутан има оранжево, бяло и жълто. Добре. Розово... Значи ще ти дам жокер. Не е от основните цветове на флага. Флаговете, знаеш, че има, нали, те са в различни презентации имат, но целият флаг вече и с елементите върху тях, примерно както Индия имат едно колелце по средата, то самото колелце е определен цвят. За това става въпрос. Той са някакви островни държави? Не. Между другото са много известни държави, много големи и говорят един и същи език. Дали е? Да. Добре, трябва да помисля обаче. Какъв друг джокер да те насоча? Испански ли е езика, който говори? Испански езика, да. Добре, тук много стесних. Тъй... Да. Току-що отгадна топ 5 най-говорим езика в света. Значи са в Южна Америка. Не. Значи нямаш в Южна Америка. В Централна. Централна имаш една държава. Не, излагахте. И в Централна нямаш. Говорят испански, но не са островни държави. Не са. А са големи. Да. Едната е в Европа, другата е в Северна Америка. Аз не се сещам. Тая в Северна Америка би трябвало да се сещаш вече, което говори испански. Да. Мексико е едната държава, значи Мексико има розово в герба. В герба, да, точно така. Да. Сега трябва да го изкарам тук за да го покажем. В Европа е говори на испански. Е Испания. Испания също имат много малко розово в герба си. Да. Не мога, че го опиша, трябва да го изкараме на екрана. Затрудних са много по принцип тук. Да. А ти са много такива въпроси. Не си император. Ние отгаднах ги. Отгадна ги, да. Толкова много жаки. То реално за езика аз си го познах, не беше.
И за двата въпроса се беше насочил правилно. Сега ако стоим до един час и му фърля много малки. Ако се опитваш да ми смъкнеш важността. Да. Добре, продължаваме за флагове. Коя държава има най-много цветове във флага си? Значи пак помисли, не става въпрос за раета и така нататък само. Плюс герба. Броим цветовете и в герба. Вярно, че герб се казваше, аз съм ретард. Така. Давай жокерите. Има 12 цвята. 12. Да, има картинка по средата, то си е направил картинка на герба и говорят испански. Континентална държава е. Да. Няма да е в Европа. Брат, В Централна Америка. в Централна. Да, има много яки плажове. Континентална, Централна Америка. Значи дай ги почна пак, значи няма да е Салвадор. Между другото, официален език го дава английски. Английски. Да. Ямайка. Не. Там говорят английски. Аз мисля, че говорят английски. Добре, Белискана. Бели си точно така. Добър си, бе. Тък ще да чета за Белис повече неща, да ти кажа, но така. Добре, отговори. Каква валута се ползва в Тайван? Щатски долари. Тайвански долар се нарича, Добре. но... Ама е долар. Е долар. Добре, половин точка. Може би soon to be. Това, китайска валута. Някаква. Така. Коя държава има най-голямо мюсюлманско население? Индонезия. Точно така. Индонезия има 242 милиона човека. 242 милиона мюсюлманина. Добре. И последния въпрос. Коя държава в Африка никога не е била колония? Етиопия. Точно така. Лесните за последно място. Император си. Император. Добре.